Здравейте на всички! Много се радвам да видя толкова млади хора, млади колеги на линия. Няма никакъв проблем на професор Митевска да бъдат записани срещите. Няма да говорим сериозни класифицирани данни и информация. Няма да застрашим националната сигурност. Няма, това вече беше полковник Невена Атанасова, която е доцент в Военния университет в Велико Търново. Кой друг може да каже нещо за военните кризи, нали? Така че и за кризи, нали? Без душевни кризи. Така че малко сме ограничени в тая тема, но с тези кризи... Само да ви прекъсна, пускам запис. Добре, само хубави неща. Ще говорим. Много благодарим, също така винаги благодариме на нашото IT, което прави възможни тези срещи. Да считаме тази среща нашата вече за открита. И тъй като аз преди малко представих госта, а и предполагам колегите са прочели, макар и накратко, кой е нашия гост и каква е темата, говориме за кризи, за екстремални ситуации и наш гост отново посочваме полковник Невена Атанасова Кръстева, психолог и преподавател и също така ръководител катедра. Сега да не объркам, катедра психология ли беше? Как беше? Не, национална и регионална сигурност. Национална и регионална сигурност, която включва и психология. Всички обществени науки, да. Благодаря, професор Митевска, мила Маяна, уважаеми колеги студенти и всички, които сте на линия, не ви познавам. Радвам се за прекрасната инициатива, която сте предприели в Пловдивски университет. Не се изненадвам. Аз изключително много харесвам Пловдивски университет, защото имам и опит там. Преди да уча в Националния военен университет, за да стана курсант и вече офицер, бях и студентка в Пловдивски университет за кратко. Така че имам едни много хубави спомени от едни младежки години, от миналия век. Нещо с което се гордея. Миналия век. Както и студентско гаджи от Пловдив, което още си е там и си поддържаме връзка, така че за мен Пловдив е естествено след Велико Търново като мой град, стара столица, най-хубавия град за мен за България, така че извинявам се, благодаря още веднъж за поканата и за предизвикателството, което професор Митевска така ми отправи, защото работя вече 20 години като преподавател в Националния военен университет, доктор и доцент съм по психология и военна психология. Занимавам се с много други дейности, странични като офицер в Българската армия, защото така имам удоволствието и така честта да съм от първите жени, които сме завършили военно училище в България. Както казвам, в едни години, преди 30 беше, значи отиваме наистина в миналия век, но се гордея с това нещо и в крайна сметка всичко това, което сме постигнали заедно аз и моите колеги е за вас, за обучаемите, за младите хора, защото се опитваме да бъдем и добър пример и да даваме, да споделяме нашата опитност. Така че благодаря за темата и това, което ми изпрати колегата професор Митевска, са изключително хубави въпроси, уважаеми колеги, които са много адекватни и правилни. Даже приятно така ми изнадаха някои въпроси, че попаднаха точно в така рамката, операционното поле, както ние наричаме, на екстремалните, на военната психология и всички от тези неща, за които аз съм се подготвила да говоря днес. Уви, всеки един от вашите въпроси е нещо, което можем да обсъждаме поне с дни и с седмици. Подготвила съм кратка презентация, с която просто да навлезем така малко в тематиката. Обвързвал съм естествено нещата и с някои наши сериозни психологични школи и дефиниции, защото те са важни. Говоря от гледна точка на общата психология. Вече конкретното приложение във военна среда, в екстремална среда, която вече е далеч извън само сигурността и отбраната, тя е ежедневие общо взето. Понякога нещата, които са свързани с това да оцеляваме, да се съхраним физически и ментално. И
аз ще ви предложа да ви разкажа някои неща, които съм подготвила като презентация, и ако вие искате, може по време на самата презентация да ме прекъсвате, да задавате въпроси или накрая да задавате въпрос, както прецените. Аз съм гъвкава и адаптивна във всяко отношение ще се справя, така че няма никакъв проблем. Така че моля, Маяна, ако ти е удобно да заредиш презентацията. Да, зареждам презентацията. Да разбирам ли, че ни каниш в твоя университет на посещение от клуба? Винаги сте добре дошли. Това, което пропуснах да кажа, Националния военен университет, който се намира основно в град Велико Търново, защото тук са основните два големи факултета, другият факултет е в град Шумен, подготвя специалисти, студенти и курсанти за област сигурност и отбрана. Тоест, ние сме като всеки един друг университет, имаме си и цивилни студенти, имаме си и курсанти, които се подготвят за офицери. Всички учат психология, задължително, военна психология, военна педагогика, социална психология, психология на екстремалните ситуации, лидерска подготовка, която е основно с психологическа насоченост и много практика, защото това е едно много сериозно предизвикателство днес към младите хора, да имат реална самооценка, изключително добри умения да работят хора и да управляват хора, което на фона на съвременните технологични предизвикателства се оказва наистина понякога много голяма лъжица за доста ръководители, лидери или дори и съвременни млади хора. В същото време темата, която съм подготвила, както виждате, относно кризиса и психология на кризиса и по какъв начин екстремалните ситуации водят до промяна в личността на хората, днес е изключително важно, най-вече първо и в личен аспект и естествено после за всяка една професионална среда. Всички така или иначе професионални среди са свързани с човешкия фактор, който е водещ и би трябвало да бъде първа и отговорна грижа за всеки един работодател, без значение дали говорим за военна, цивилна, каквато и да е сфера, поради причината, че когато имаме мотивиран човешки персонал, който е добре подготвен, обучен, за който се грижим, който подкрепяме, той ще бъде лоялен и към организацията си, той ще бъде продуктивен, той ще бъде и щастлив и ще идва с така желание всеки ден на работа. Но виждаме в каква динамика живеем, колкото да са изтъркани тези фрази, настоящото, стресът стана вече ежедневие, да, така е. Лошото е, че тези всички провокации от гледна точка и на социална среда, на обществена, природна среда, включително и наши вътрешни като наши лични потребности, предизвикателства, водят наистина до много тежки понякога кризи и трябва да кажем така със съжаление, че психическото здраве на хората като цяло, не говоря само в България, като един такъв феномен в последните вече 15-20 години е много сериозно застрашено. И в тази връзка много хора се обръщат в момента към психологията като наука и като допълнително образование с цел себепознаване, себеразвитие, което не е просто един каприз, а една потребност, която хората усещат във връзка с това да разбират по-добре собственото си поведение, реакции, мислене, евентуално как могат да бъдат корективи на своето и на чуждо поведение и в същото време как в крайна сметка да запазват всички тези индикатори, с които ние можем да кажем, че сме щастливи, живеем в хармония със себе си и успяваме да постигаме целите си. Но за да се случва това нещо, всеки ден трябва да се преборваме с нещо малко, очаквано, неочаквано, внезапно, което ни поставя на изпитание. Така че, Маяна, моля следващия слайд. Когато говорим за психология на кризиса, винаги стигаме до това какво е това криза най-общо, защото това е много разпространено понятие днес и в публичното пространство и затова не случайно съм започнала с това как изглежда криза, написано на китайски език. То е от два иероглифа, заедно означават криза. Но интересното е, че един от тях означава опасност, другия означава възможност. И тук вече е силата на личността на всеки един, кое ще предприеме като поведенческа, евентуално избор, като поведенческа стратегия във всяка една ситуация, за да може наистина да отговори на такова предизвикателство. Така че дали нещото, което ни се случва очаквано, внезапно, планирано, е добро или лошо,
това е едната страна на монетата. Много е важно нашия личен отговор и като мисъл, като поведение, като процес на вземане на решение и естествено действие, за да можем да превърнем всяка една потенциална криза в някакъв момент, който ще доведе до себеразвитие или себерастеж, както се казва. Следващия слайд, Маяна. Ови, няма как да избягаме от това, че кризисната ситуация днес можем да открием във всяка една професионална и лична област. Опитал съм се просто така малко с различни картинки, така да насоча така вниманието ви, просто да провокира малко мозъците ви, така наречения брейнсторминг, защото криза можем да открием във всяко едно от така изображенията, които съм споделила. Кризата с водата, което всеки така приема за даденост, трябва да кажем, че това е много голямо предизвикателство, защото станахме много хора на планетата. Криза в личните отношения, криза в организацията, кризата с финансовите пазари, кризата с презастрояването, кризата с горивата. Къде ли не можем, за съжаление днес, да кажем, че има такива критични моменти, с които ние не сме готови да се сблъскаме или по-скоро не желаем да се сблъскаме, но те съществуват вън и независимо от нас. И точно поради тази причина тези кризисни ситуации, които са внезапни, водят до висока степен на напрежение, част от тях съдържат реални заплахи, част от тях и вероятни заплахи само в нашето въображение. Повечето от тях винаги водят със себе си дефицит на време, противоречива информация. Днес вече говорим за фейк нюз, за дезинформация, пропаганда, манипулация. Така, общо взето говоря за неща, които нямат положително съдържание като действие. И от тази гледна точка означава, че ние изцяло, постоянно, като човешки индивиди, личности и отделни хора сме поставени на изпитания всеки ден в най-различни решения, които трябва да вземем или евентуално определени поведения, които трябва да предприемем. Следващия слайд, Маяна, благодаря. Така че тук съм ви посочила какво най-общо трябва да разберем под кризисна ситуация, защото ще видите, както по-късно съм се опитала да ви дам така една разлика с екстремалните ситуации, защото си има малки оттенъци и вие като колеги, които учите психология и всички свързани с тази прекрасна наука и с познанието, което тя може да даде на всеки един от нас, трябва много добре да сме наясно къде и точно трябва да правим разликите, защото те водят естествено до различни поведенчески отговори. Така че когато говорим за всякакво нарушаване, противоречие, нежелано, неискано, неочаквано действие, което води по някакъв начин до пречка за нашето нормално функциониране като личности, на нашия екип, на нашето семейство, на нашите близки или на организацията, в която пребиваваме, което може да е провокирано от събития или обстоятелства, за които ние сме били подготвени или не. То се приема като заплашващо такова събитие, което не винаги може да контролираме и в повечето случаи то надхвърля нашите възможности за справяне. Тук е точно онова малко препъни камъче. Доколко ние сме подготвени за всички предизвикателства, които могат да ни се случат в професионален и в личен план, защото то може да бъде свързано както с събитие, което е лично за нас, важно, за останалите може изобщо няма никакво значение, може да е голямо предизвикателство пред нашия екип, било то трудна задача, с, да кажем, невъзможни параметри или евентуално може да бъде определена криза в отношенията ни с близки, с приятели, с колеги, в семейство, с родители, деца и така нататък, но така или иначе всичко води до тежки последици, ако не се вземат естествено адекватни мерки. Нататък, Маяна. Така че най-общо, нека да видим какви са предизвикателствата, кои елементи евентуално могат да провокират нашия психичен баланс и доброто физическо състояние, за да можем по някакъв начин да отреагираме. Какво е кризисното събитие, което може по някакъв начин да провокира такова състояние? Всеки един инцидент, всяка една катастрофа, бедствие или опасно събитие, което се случва в природната, в социалната среда, в личен план, може да доведе наистина до такива критични преживявания. Също, кой може да бъде субект на тази криза? За съжаление, всеки един. Няма някъде
поне не съм чувала за застрахователна компания, с която да сключа застраховка, тя да ми гарантира, че живота ми ще бъде рози, цветя и само постигнати мечти. Така че трябва да бъдем реалисти и да бъдем готови за тези предизвикателства. Така че както отделната личност, така и групата, екипа, така организацията, по-големи общности от хора могат да бъдат субекти на такива кризи. За съжаление, психологическите реакции могат да бъдат изключително широки като спектър, от крайно положителни до крайно негативни, но най-често, когато чуем за криза, логично нашето съзнание ни води към нещо свързано с страх, паника, шок, ужас, агресия, т.е. нищо добро в момента не изборих като психологически реакции, макар че когато човек се мобилизира, може и такава една ситуация да провокира и подобряване на неговата дейност, но тук вече трябва да говорим за силни и адекватни личности. В каква среда се случва това нещо? Това се случва в всякакви среди на организационни, материални условия, а ресурсите, с които трябва да се справим, това са нашите лични качества, евентуално дали имаме подкрепа, дали имаме евентуално институционално разбиране, така че това да доведе до един добър, ефективен финал на ситуацията, в която сме попаднали. Повишени психологическите прояви, както също виждате в момента на слайда, също могат да бъдат изключително разнообразни, защото не всеки човек има опитността да отреагира в ситуация, която преживява. Много е важно дали това, което се случва на хората, им е за първи път, дали е за пореден път, каква опитност имат и поради тая причина тревожността, страха, безпомощността, когнитивното изкривяване, стесняване на процеса на мислене, абсолютно разнообразни форми на реакции, като емоционални, лабилни такива. Изключително днешно време показателно са нарушенията в комуникационните възможности, умения, още повече, че голяма част от тях са опосредствани от технически средства и като сложим и темпераментовите особености, така импулсивни реакции, различния вид, евентуално готовност на личността да отреагира, можем да имаме една изключително богата палитра на тези психологични прояви. Това, което обаче искам да подчертая и да кажа, че тези промени в човешкото поведение вследствие на определени критични събития, които се случват, очаквани или не, са абсолютно нормални последици вследствие на ненормални обстоятелства. Няма как, когато човек преживява нещо тежко, свидетел е на някаква неприятна гледка и така нататък, ако е изпаднал в шок, в ужас, ние веднага да го класифицираме, този полудява или този е луд и така нататък. В никакъв случай имаме право като човешки същества с цялата ни богата палитра на емоционални състояния и чувства ние да ги показваме, да ги споделяме, да търсим подкрепа, съпричастност, емпатия, защото по този начин ние освобождаваме натрупано напрежение и можем да се справим по-лесно. Но това в никакъв случай не означава, че е някаква патология. Напротив, хората реагират с такива реакции, които водят до промяна в поведението, следствие на такива ненормални обстоятелства. Следващия слайд, Маяна. Тук вече намесвам и екстремалната ситуация, защото, както споменах, тя е малко по-различна от гледна точка на това, че екстремалната ситуация е нещо, което вече свързваме с повишени нива на трудност и на опасност. Тоест, основните фактори, по които може да класифицираме дали една ситуация, която преживяваме, е стандартна, екстремална или свръхекстремална, това са нивото на факторите трудност и опасност. Ако се замислим, уважаеми колеги и скъпи приятели, всеки ден ние преживяваме най-различни ситуации в нашето ежедневие. Това е онова операционно поле, в което ние научаваме нещо ново, срещаме с някакви нови хора, поради някаква причина правим нещо за първи път или за пореден път. И всеки ден, преживявайки различни ситуации, човек трупа и обогатява своя опит. Там обаче, когато поради някаква причина нещата, които правим, които ни се случват, са свързани с различно от очакваните или планираните евентуално нива на трудност и на опасност или на познато и непознато, тогава вече ние имаме така наречен екстремален фактор или отключващо събитие, което може да доведе вече до по-тежки последици. Така че, когато говорим за екстремална ситуация, тук винаги говорим за повишено ниво на заплаха и за оцеляване, свързани както с физическият ни живот, така като цяло и с менталното здраве.
На следващо място, винаги говорим за много силно психическо и физическо натоварване, изключително различни условия, което изисква прекомерна мобилизация на наши ресурси. Дали са лични само, дали са на екипа ни, дали ще ни трябват средства и така нататък. И тази екстремална ситуация винаги провокира бързо, адекватно мислене и вземане на решение и тяхното прилагане. Не всеки е готов в такава ситуация да запази самоконтрол, особено ако няма опитност или подготовка, и да може да отреагира адекватно. Следващия слайд, Маяна, моля. И точно поради тази причина екстремалните ситуации имат своите малко по-специфични характеристики от това, което наричаме като цяло кризи, които преживяваме, както казах, и като отделни личности, като големи общности. Те са изключително динамични, с много голяма промяна в тях, като интензитет и натоварване. Много често са непредсказуеми, което е така белег евентуално и за изживяването на шок, страх, ужас и така нататък. Както споменах, стреса, поради това, че ти нямаш подготовката или неочакваността на такова събитие, води до естествено допълнителни преживявания. В повечето случаи нямаме ресурси да се справим на време с всичко това и това води до тези реакции, които съм посочила, както виждате на слайда: страх, объркване, паника, мобилизация, евентуално ако имаме добри такива ресурси, които да използваме, или абсолютно тотално блокаж и изпадане в шок. Водене на определени дейности, които са свързани само с автоматични такива реакции, свързани с инстинкта борба или бягство. Често се случват ситуации, в които преценката не се нарушава абсолютно. И ако на тези всичките до този момент реакции не се отговори адекватно във времето или останат последици, които не се обърна внимание, те водят до тежки посттравматични стресови разстройства или посттравматични реакции, които, знаете, уважаеми колеги, убедена съм, че сте запознати, могат да бъдат отключени в организма и в личността от 6 месеца до 1 година. И в това отношение специално всички наши изследвания в областта на военната психология, на колеги, които имаме опити по мисии, по операции, по най-различни други екстремални ситуации, наистина дават точно такива резултати, че неовладяните на време стресори вследствие на такива екстремални ситуации водят до много по-тежки преживявания и възможности по-късно да се овладее този процес. Следващия слайд, Маяна. Ето тук искам и обръщам внимание какво точно е малкото, но различното между кризисната ситуация и екстремалната ситуация. Виждате по няколко критерии, по които са класифицирани тези разлики, къде е акцента, кой е водещия фактор. И ако едното говорим, че води до нарушаване на адаптацията и провокира дисбаланса в нас като преживяване, при екстремалната ситуация основният акцент е изключително силната заплаха за живота и много високото ниво на напрежение и психическо и физическо, което може да изиграе изключително разрушителен ефект. Също заплахата на живота, ако в кризисна ситуация е нещо, което не винаги е факт, то при екстремалната ситуация почти винаги присъства. Затова, когато говорим за свръхекстремални ситуации, те се класифицират с едно просто правило. При тях между 90 до 95% има, за съжаление, вариант за фатален изход, т.е. за смърт, разрушение или абсолютно невъзвратими загуби в това отношение. Виждате, и последиците са до някаква степен така сходни, но все пак с различен акцент. И естествено, тук съм посочила някои примери. Всяка една критична ситуация, свързана с семейни, да кажем, влошаване на семейни отношения, загуба на работа, влошен организационен климат в работната среда, проблеми с деца и така нататък, или други ситуации, лични конфликти, можем да ги приемем като кризисна ситуация, докато говорим за екстремални ситуации, там говорим вече за малко по, така както го наричаме, тежката артилерия. Това са конфликти, терористични нападения, много тежки природни събития с изключителни високи нива на разрушаване на инфраструктура и на всичко това, което наричаме наша планета Земя и така нататък. На следващия слайд точно, Маяна, ако обичаш, съм посочила точно това, което в момента казахме. Ако екстремалната ситуация може да бъде онова малкото камъче, което да разпали,
нека да я приемем, че тя често е в началото на една кризисна ситуация. Така че ако екстремалната ситуация е свързана с нива на опасност, на трудност, които ние можем или не можем да преодолеем съгласно нашата опитност, вече при кризисната ситуация говорим, че тук имаме много по-дългосрочни последици в психологично, в социално отношение и водим до това, което наричам дезадаптация, нарушение на адаптационния като цяло ресурс на личността и до тежки травми. На следващия слайд съм показала това, което ще помоля Маяна да го смениш, моля. Съм показала в крайна сметка всички тези събития, които ни се случват в ежедневието, до какво могат да доведат. За съжаление, разнообразието може да бъде още повече от това, което съм ви показала на слайда. Посттравматични стресови разстройства, шок, депресии, изключително разнообразни форми на психични разстройства, панически атаки или преживяване постоянно състояние на паника, бърнаут, стресови симптоматики и като цяло оцеляването на личността наистина е застрашено, защото не може да възстанови когнитивния си баланс, не може да възстанови като цяло нормалния си начин на мислене и на поведение поради редица фактори, които споменах преди това. Все пак нашата работа е свързана с това не само да ги разпознаваме тези всички последици и промени в човешкото поведение, които са факт във всяка една подобна ситуация, свързана с някаква криза, с някакъв екстрем. И това е нещо, което може да ни се случи на улицата, докато пием кафе, докато пътуваме за планината или докато имаме някакви прекрасни планове за днес след обяд. И по този начин ние трябва да бъдем абсолютно подготвени, че попадайки в такава ситуация, наблюдавайки промяна в поведението на хората, не трябва да губим време, уважаеми колеги, да задаваме въпроса защо този човек се държи по този начин. Нормално е човек да преживява различен набор от всички тези емоционални състояния, които споменахме до този момент, като реакция вследствие на някаква заплаха. Въпросът е как ние можем с нашите знания, с нашите умения, компетенции да подпомогнем, дори да осигурим така наречената първична помощ, първична психологична помощ, защото после вече можем да говорим и за вторична психологична помощ, психотерапия и така нататък. Но това са неща, които са изключително полезни и за вас като млади хора в личен план и живот и здраве се надяваме във вашата бъдеща професионална дейност, ще бъдат много полезни. Следващия слайд, Маяна. Така че ето тук само съм си позволила съвсем така информативно, защото както спомена и колегата професор Митевска, вие ще имате тая презентация, затова съм я изпратила. Какво можем да видим и колко разнообразни могат да бъдат промените в поведението на хората при стрес, при всякаква форма на заплаха, която нарушава нормалното ни функциониране като личности. Виждате, че тези признаци и симптоматики могат да бъдат с най-различен произход, от когнитивен характер, физически характер, емоционален, поведенчески и всичко това може да бъде както наблюдавано в един така невероятен коктейл, в зависимост от това хората, доколко са опитни, доколко имат евентуално подготовка или за пръв път преживяват някакво събитие. Така че тези всички признаци и симптоматика и промени в когнитивните, емоционални, физически и поведенчески реакции на хората винаги дават някакъв сигнал. Нещо се случва. Тук е въпроса, когато забележим подобни промени, примерно хора, които винаги са били усмихнати, позитивни, с добро настроение, всеки ден са ви поздравявали, добро утро, как сте, или са в някакъв момент забелязвате, че започват да стърнят от вас, да не ви поздравяват, дори да не обръщат внимание на вашия поздрав и така нататък, означава, че човека преживява някаква ситуация. Има нещо, което го тревожи, нещо, което е взело ума му. Ако вие познавате този човек, ако имате близки контакти като колеги, ако сте приятели или, не дай си Боже, нещо се случва с близки във вашето семейство, обърнете внимание на време. Понякога, сами вече знаете, предполагам, защото сте учили различни дисциплини, свързани като цяло с психологията и с всичко това, което е свързано с личността. Понякога, дори в началото, един разговор да споделиш
е първата крачка към освобождаването от някакво напрежение, да получиш съвет, дори само някой да те изслуша. Така че хората, въпреки всички невероятни технологични устройства и целият напредък на технологиите в днешно време, продължаваме да се нуждаем от тази фейс-то-фейс комуникация, продължаваме да се нуждаем от физическа подкрепа, от прегръдка, от добра дума и в тази връзка, точно когато забележим, че има някакви проблеми, по-добре да се опитаме да вземем под внимание на време тези всички симптоми, защото в противен случай те могат да се задълбочат и да се налага вече в последствие много повече ресурси да бъдат използвани. Нататък, Мариана, ако обичаш. Така, как да се справим? Това, за което си говорихме. Освен, че всеки един има възможността да работи в такава насока за себе си и да бъде от полза за другите, разбира се, че това, което е хубаво, което вие правите, се подготвяте да работите, надявам се, в областта на психологическото здраве, като цяло и психологическите практики. Най-важното нещо, което винаги ще бъде модерно, това е образованието. Нищо, уважаеми мили млади хора, не замества доброто образование. Така че образованието, обучението, което ще ви донесе знания и умения как да правите правилна самооценка, как да имате абсолютна адекватна преценка на ситуациите, в които попадате. Кога човек трябва да потърси помощ и подкрепа с цялата отговорност, че прави правилните неща, защото тук веднага трябва да бъдем честни и да кажем, че българската народопсихология е изключително интересна и от тая гледна точка българинът все още няма навика, няма културата масово да се грижи за психическото си здраве. Ако имаме някаква физическа болка, отиваме на доктор. Ако имаме някаква друга болка, боли на зъб, търсим зъболекар. Но ако не ни боли душата, така в кръга на шегата, ще пием вечерта 2 ракии с комшията и нещата ще се оправят. Но, освен че на сутринта може да имаме махмурлук, ако не сме пили от добрата ракия, за съжаление, проблема си стои. Така че търсенето на специализирана помощ вече не е просто мода, това е необходимост, това е отговорност и хората, които имат вече практиката и имат навика да посещават психоаналитик, психолог, да споделят, да търсят отговори, това са наистина абсолютно отговорни и смели хора, които трябва да бъдат насърчавани. По никакъв начин не трябва да ги сочим с пръст, както в обществото има такъв феномен. Той е луд, зато и ходи на психолог. Напротив, той е отговорен и търси на време начин да помогне на себе си, за да се чувства добре, да бъде естествено добър член на семейството си, на близките си, на организацията, в която работи. Така че всички тези неща, които съм ви предложила, как човек да знае да се адаптира по-добре, как да търси подкрепата сред най-близките си, семейството, приятели, евентуално да разпознава и да знае различни стратегии за справяне с стреса, как да търси начин да се развива, да се усъвършенства, като учи, като чете, като споделя. Всичко това може да доведе само наистина до едни добри резултати, човек да се чувства абсолютно сигурен в себе си, в правилните си избори и по този начин да върви напред. По този начин и хората около него ще го ценят, той ще се чувства щастлив, ще постига целите си и в крайна сметка всички можем да се усмихваме всеки ден повече, отколкото само да се движим така помежду си определено с негативно излъчване и на лице и като цяло на визията си. Нататък, Маяна, моля. Така че, когато говорим как да се справим и това всичко, което споменах, ето тук много простички, за всички познати със сигурност, но само искам да акцентирам на това, което наричаме как се справяме с стреса, всичко това, което всеки ден може да ни провокира, ние да нямаме готовност, как да се справим с тези дейности и това естествено да доведе до влошаване на нашето, ако щете, психично благополучие или нашето настроение, да ни се объркат и плановете. Така наречените копинг стратегии или стратегии за справяне с стреса и с всички негативни последици вследствие на екстремални и критични ситуации, винаги можем най-общо да ги разделим на 2 големи групи. Самото наименование, виждате, че когато сме ги разделили на активни и пасивни, означава, че в
единия случай ние сме активната страна, в другия случай чакаме някой да дойде и да ни реши проблема. Така, практиката показва, че когато човек има правилната самооценка и се опитва да разбере нещата, да търси причините на това, което му се случва, или ако е в ситуация на екстрем, няма време за дълбоки философски разговори, поне да направи изключително точна преценка на ситуацията, в която е попаднал и да вземе адекватното решение съгласно факторите, които в момента действат, означава, че това е една активна, осъзната личност, която търси най-добрия начин да се справи. В същото време винаги можем да потърсим молба, да потърсим съвет, в същото време можем да попитаме по-опитни, да се обърнем към някой. Това в никакъв случай не е признак на слабост, а както казах и за така нареченото отговорно поведение. И докато тези неща си ги мислим, нищо не се случва, докато ни предприемем конкретни действия. Тоест, дейността, практическата реализация на всичко това, което имаме като идея, може да ни доведе до справяне с една ситуация, която по някакъв начин може би ни заплашва. И това в такъв момент винаги води до едно развитие на личността, води до придобиване на нова опитност. Понякога в такива ситуации човек се изненадва от собствените си качества и компетенции, на какво е способен, когато се мобилизира и когато успее да се справи с такава ситуация, то води и до чувство естествено за удовлетворение и това естествено му дава нови сили да продължава напред. Докато в дясната страна пасивните стратегии, виждате колко са много, много повече, те не изискват почти никакво усилие от наша страна, те едва ли не дори не се случват без ние да ги търсим и обаче по никакъв начин не водят до решаване на такива ситуации, с които ние евентуално имаме нужда да се справим, а в повечето пъти водят до влошаване и естествено до задълбочаване на последиците. Това обаче няма как предварително да ги класифицираме само на активни и пасивни, поради простата причина, че всеки човек си има своята лична преценка и всеки си има своята евентуална готовност и начин, по който изразходва личните си ресурси, начин, по който знае, че може да се справи. Затова, ако един път сме предприели една стратегия, която може би да е пасивна, т.е. само споделяме някакви неща, оплакваме се, но не вземаме мерки, това може да бъде тип стратегия, т.е. да чакаме по-подходящ момент. В друга ситуация пък понякога, когато човек бърза да направи нещо, без да е направил реална преценка, там пък може да допусне още по-голяма грешка, ако не е направила добра преценка на риска, който предприема. Така че нещата са изключително свързани с конкретна ситуация и с естествено възможност на всяка една личност. Но така или иначе, голямо разнообразие от варианти, които ние можем да изберем. Какво ще предпочетем? Това е естествено свързано с личната воля на всеки един, с личните му компетенции и разбира се с неговата структура на личността, която по един начин е изградена до 20-25 години, по друг начин функционира една зряла личност на 40 години. На следващия слайд, Маяна, моля. Така. И тук идваме до това, което всеки един от нас търси, иска, дори понякога без да правим така съзнателен избор, защото когато хората, уважаеми колеги, особено хора, които имат много богато въображение, много често така обичат да фантазират или си мечтаят за неща, или очакват нещо да им се случи, планират някакви събития за напред. Обаче никога не си мислят, че в крайна сметка те не са единственият и само единствен актьор на тази сцена. Фактори от случайната среда, фактори от семейната среда, фактори от външната социалната среда, които ние никога не можем предварително да предвидим, могат да окажат абсолютно неочаквано въздействие на всички наши планове. В нашите психологически изследвания много често се установява, че от представата ни, в нашата мисъл, как бихме реагирали в една ситуация, до реалното ни попадане в такава ситуация и реалното ни реагиране, преживяване с всички наши сетива, какво преживяваме, какво усещаме, как го правим, много често от представата до истинската ни реакция има цяла пропаст, т.е. нищо общо. Защото докато ни попаднем в ситуация, в която да разберем, че боли,
че не е тежко, че не е страх, че сме в шок. Няма как да даваме съвет или няма как, казано, да даваме акъл на другите как да се справят с такова нещо. Поради причината, че хората винаги търсят оня психичен баланс, това, което наричаме да си добре адаптиран в една среда. Предложила съм и няколко различни дефиниции, защото адаптацията е изключително обсъждан конструкт днешно време от гледна точка на това към какво да се адаптираме, защо да се адаптираме, имаме ли нужда, но така или иначе всеки ден това, което ни се случва, ни предизвиква да се запознаваме с нови, примерно, технологии, да се срещаме с нови хора, да правим нови неща и така нататък. И винаги тези взаимоотношения може да са в унисон с нашите разбирания, ценностна система, но много често могат да излизат и извън обсега на нашите очаквания, което може да създаде определен дискомфорт. И когато има някакво такова противоречие между нашите желания и очаквания, това, което ни се случва или преживяваме, съвсем нормално да се чувстваме неориентирани, дисбалансирани и ние да не функционираме добре. За това най-общо това, което аз мога да ви посъветвам да запомните, кога човек иска да бъде и е добре адаптиран, това означава да функционираме оптимално в една среда. Това, което днес е много трудно да поддържаме онова ниво на, дори да го наречем златната среда. Защо го казвам? Много е хубаво човек да бъде добър професионалист, да работи много, да се вживява в това, което прави, да бъде навсякъде най-добрия в стремежите си и така нататък. Но това много често довежда до бърнаут или до емоционално изчерпване, така наречената психична криза на изчерпването. Това не води до добри резултати и естествено до добър начин на живот за всеки един. Обратното, когато имитираш само дейност, когато по някакъв начин нямаш високи цели и така нататък, ти живееш на минимум на твоите възможности. Може би се чувстваш добре, има и такива хора, нямаме право да ги съдим, по-скоро би трябвало да знаем, че са такива и да ги приемем като такива, но съзнателните хора, активните личности в обществото се предполага, че са наясно със своите реални възможности и имат онова усещане как да функционират оптимално. Когато функционират оптимално, те могат наистина да разгърнат този потенциал с такъв интензитет, в такава последователност, за да могат да бъдат полезни за себе си, да бъдат полезни за хората, с които работят, ако говорим за професионални ситуации, или да преживеят по-лесно предизвикателства в къщи. Предизвикателство на работа. Следващия слайд, мила Маяна, ако обичаш. Така, тук са нещата, които отново, говорейки за всички критични, екстремални ситуации и събития, които могат да ни заобикалят, рязко се отразяват върху нашето състояние на адаптация, на нашето равновесие с средата, външна и вътрешна, където и да се намираме, за да се чувстваме добре. Защото тези всички предизвикателства, които са от тази неочаквана среда, като провокация към нас като хора, могат да доведат до различни атаки към нашата когнитивна като цяло сфера. Затова съм започнал с когнитивната адаптация. Там, където не всеки може да направи правилна оценка на опасността. Там, където интерпретацията на ситуацията е базирана на опит. И естествено за това говорих, че образованието, обучението, на тренирането и печеленето на опитност са едни от най-добрите пътища за справяне с всяки такива ситуации. Там, където вземането на решение е свързано с дисциплинираност, отговореност и естествено очакване на последици, за които също човек трябва да бъде достатъчно наясно, че носи отговорност. Защото много е лесно да вземем решение, но трябва да носим отговорност за това. В емоционален план, как да регулираме страховете си? Какво осъзнава самоконтрол, самодисциплина? Как да осъзнаем собствената си роля във всяка една ситуация, в която сме попаднали и да видим тя нас ли засяга, ние случайно свидетели ли сме и имаме ли потенциала да се справим? Как да се справим с тревожните състояния, които към момента са, за съжаление, един социален феномен в нашето така модерно общество, които, за съжаление, нямат възрастови ограничения. Имаме тревожност сред децата, тревожност сред младите хора, тревожност в активна възраст, тревожност сред старите хора, които много често водят и до
чувството на безпомощност, до гняв от невъзможност да се справи с нещо или да приемеш това, което преживяваш. И в крайна сметка това всичко като емоционален живот или като емоционални преживявания много застрашава нашето усещане за добра адаптираност в средата, в която пребиваваме. Като сложим и това, че поведението ни винаги може да бъде и е това, което показва на околните ние адекватни ли сме, наясно ли сме какво се случва и нашата промяна винаги може да бъде сигнал на къде се движим. Това е допълнителното предизвикателство, което особено при кризис, особено при екстрем, наистина могат да ведат отговор за хората. Кой е добре балансиран, кой може да запази самообладание, кой може да потисне паническата си реакция и да изпадне в състояние, в което да очаква просто някой от някъде да го спаси, вместо да предприеме адекватни действия. Кой бяга като под влияние на инстинкта си за самосъхранение, но бяга точно в грешната посока, а мисли, че се спасява и така нататък. И разбира се, социалната ни адаптация, която до голяма степен е свързана с това ние да имаме подкрепа. Както от хората, с които живеем и работим, така от институцията, където живот и здраве всеки един ще има професионална кариера и естествено това, което е най-важно за нас. Ние сме социални същества, както споменах вече, и имаме нужда от нашата социална комуникация и интеракция. Това ни дава сили да се справим с най-тежки кризи, това ни дава спокойствие, че не сме сами и някаква увереност, че има на кого да разчитаме. Затова, когато говорим за екип, за група, за семейство, за приятели, винаги говорим за групова сплотеност и за доверие. От тази гледна точка, там вече, където работим, там, където живеем, кой е лидера? Кой работи с нас? По какъв начин ни осигурява спокойствието, възможността да развиваме нашите таланти и да развиваме нашия потенциал, наред с грижата, която осигурява за нас? По какъв начин организацията или мястото, където ще бъде наше работно място, ще ни даде закрила и подкрепа? Или как ще инвестира в нашата бъдеща професионална кариера, е нещо, което винаги стига до там, ние да търсим начин да се адаптираме постоянно, да се преадаптираме, защото човека има способността и само да се приспособява, само да се нагажда там, където евентуално вижда, че не може да оцелее и търси просто начин да оцелее за някакъв кратък период. Но това не може да бъде продължително, защото това води до голямо емоционално изчерпване и физическа разруха. Но когато търсим вариант да се адаптираме, означава, че ще намерим наистина начина. Този начин обаче е свързан с подготовката. И на следващия слайд, мила Маяна, ако обичаш да смениш, вече виждаме това, което всеки един от нас, като съзнателен и отговорен човек, би трябвало да изгражда, да развива това, което ние наричаме готовност. За какво имаме психическа и физическа готовност, която вече може да доведе до това, което наричаме устойчивост, резилиенс. И до голяма степен, когато говорим за психическата готовност, тя се разглежда като основен елемент и детерминант на адаптацията. В този смисъл, там, за да навлезем още по-дълбоко, означава, че ние трябва да работим по посока знания, осъзнаването им, включването им в нашата база данни като полезни, важни неща, но в момент, в който ние имаме нужда от тях, те да бъдат активни. Затова, когато говорим за подготовка, за натрениране, за упражняване на всички тези умения, които човек може да развива, когато желае да работи за собственото саморазвитие, тук възниква една изключително интересна едно разбиране, което е свързано с една способност, която я приемаме също в основата на нашата психическа готовност. Това е способността, наречена антиципация. Това е изключително важно за нас, говоря от гледна точка на колеги, които работим много често в ситуация на екстрем, на неопределеност, на заплаха, на неяснота, на дефицит на време или на противоречива информация или дезинформация, естествено. Това е способността да можеш да предвиждаш появата и развитието на определени ситуации. Това обаче се случва тогава, когато вече имаш достатъчно натрупан опит, когато имаш и знанията и имаш достатъчно добри умения за критично мислене, но здраво,
реално стъпило на земята разсъждаване върху реалните ситуации, които ни се случват. Въображението е прекрасен мисловен, прекрасен психически процес, имаме нужда от него, но в случаи, когато човек е много по-емоционален, може да изиграе много лоша шега. Така че да предвиждаме появата на определени събития и на време да вземаме мерки като превенция, не просто това, защото е модерна дума, а защото наистина може да ни спести много по-тежки последици и за личността, или за организацията, или за групата хора. И в тази връзка, това, за което си говорихме, че за да можем да се справим с критични и с всякакви екстремални ситуации, човек трябва наистина да е подготвен, да е информиран, да се опита, пребивавайки в различни ситуации, да се прави анализ, да се прави себеоценка. Добре ли реагирах? Правилно ли разбрах хората? Това ли трябваше да направя? И това е абсолютно честно, защото никой не е перфектен и съответно грешките и модела на човешките грешки е един от начините хората да се учат да вървят напред. Но само след това, когато имаме анализ, себепреценка и когато се наложи корекция на поведението. Не знам нещо, трябва да го прочета, трябва да попитам, имам проблем, ще потърся подкрепа. Защото хората, ако обичаш, Мая, на следващия слайд, моля, винаги търсим начин и искаме, и е нормално да бъдем щастливи, да се усмихваме, да си постигаме целите. Ако може този уикенд да си пим питието на Занзибар, на морския бряг, прекрасно. Но така или иначе трябва да бъдем адекватни към всичко това, което е в нашата отговорност и в нашите възможности ние да направим, за да това, което съм показала на слайда, да я преживяваме, онова, което наричаме психично благополучие и да чувстваме, че нашето психично здраве и физично здраве са в унисон. Защото когато менталното здраве страда, страда и тялото. И тялото е именно тялото е това, което първи ни дава сигнали, че имаме някакви проблеми, което означава веднага да послушаме тялото си, да вземем мерки. Но ако забелязвате това, което съм посочила на слайда, дали не искаме да бъдем удовлетворени от различни сфери в живота си и да изпитваме повече положителни преживявания? Не вярвам, че някой не иска такива неща. Дали не търсим оня баланс между повече положителни, отколкото отрицателни емоции, които да се случват? Нормално е, всеки иска да бъде щастлив и да има хубави поводи всеки ден да се усмихва. Как и по какъв начин се отнасяме към себе си? Голям проблем в съвремието ни е човек, когато ни харесва себе си, когато ни приема себе си. Това е изключително тежък вътрешно-личностен конфликт, който много често води до тревожност, до депресия, до тежки вече форми на социална изолация, понякога дори да не говоря за суицидно поведение. И в крайна сметка, ако говорим за това, което може наистина да ни даде силата да търсим постоянно онова състояние на удовлетвореност и на това позитивно, добро, оптимално психологично функциониране, ще ви посоча няколко елемента, както съм ги изброила на слайда. Да се харесваме и ако сме достатъчно критични към себе си, с основание, когато има, да търсим начин да подобрим себе си. На следващо място, да вървим напред, да търсим, че постигаме, да търсим варианти да постигаме нещо ново и нашите цели постепенно, една по една, да ги постигаме и наистина да се радваме на това, което се случва. Естествено, всеки иска да има контрол над нещата. Ние не можем да имаме контрол над всички неща. Без значение дали си президент, дали си бизнесмен или си обикновен човек. Човек има определен контрол над нещата, но там, където имаш по-голям контрол, нека то да бъде в полза и за благото на хората. И естествено, стремежа да преживяваш нещата по по-добрия, по хубавия начин, да намираш винаги и в най-голямото предизвикателство възможност да развиеш, да предизвикаш себе си. Едно предизвикателство да се превърне в мотив за твоето подобряване като личност, като презентиране, като визия или като действие или постижение, това би било прекрасно. Така че в тази връзка всички тези неща, които ни се случват, нашата лична перспектива е тази, която ще ни посочи на къде ще предприемем. Дали ще се подадем на разрушителното въздействие на всички тези благоприятни фактори или ще намерим сили в себе си, или ще попитаме колеги, приятели, или ще прочетем нещо, книга. Нали?
книгата, която е така се преразгръща, нали, не само да лъзгаме по телефона, мили млади хора, макар че това е нормално за вас, и по този начин да вървим напред. Никой не се е родил перфектен и човешкият опит, който сме придобили във времето, споделяйки го, ние обогатяваме себе си. Но най-истинското богатство е това, че ние имаме възможността да обменяме емоции и чувства, да комуникираме помежду си, което наистина в ситуации, в които са свързани с екстрем, с провокация, с заплаха, могат да допринесат и за нашето оцеляване като цяло, да дадат сили на волята ни за живот и да намерим смисъл да продължаваме напред. Благодаря ви, уважаеми колеги. Последният слайд. Благодаря, Маяна. Така че много накратко, макар че това не беше кратко, защото много неща може да се кажат, се опитах да нахвърлям някои неща, така че всички въпроси, които желаете, съм на среща, стига да мога да ви отговоря с голямо удоволствие, уважаеми млади хора. Колеги, ако искате направо, задавайте вашите въпроси, иначе аз тук имам един от подготвените. Каква подготовка е необходима за изграждане на психична устойчивост и ефективно поведение при военни действия? Така, веднага отговарям, защото всичко това, което говорих във връзка с екстремални кризисни ситуации, при нас е част от практическата подготовка. Има един принцип във военната психология, когато говорим да подготвяме и хора за работа на терен, при сложни обстановки, при бойни условия. Подготовката винаги да се привежда при условия максимално близки до бойните. Това означава абсолютно реалистично. Нещо, аз ли бърках? Така, извинявам се. Абсолютно реалистична подготовка. Работим на терен, работим за съжаление с реални заплахи, работим с истински боеприпаси и оръжия, които създават съвсем друга вече преценка и усещане, когато си извън класната стая или извън лекционната зала. Едно е да го гледаш на картинка или да гледаш филм, друго е да си на терен, да работиш. Също практическите ни упражнения, подготовки тук са свързани точно с такива дейности, свързани при вземане на решение в условия на дефицит на време, различни ситуационни и ролеви игри. Имаме комплексни тактически учения, където работим на терен и разиграваме като малка война. Така че подготовката и психическата устойчивост на тренираност при промяна постоянно на условията, когато правим тези всички практически дейности, наистина оказва ефект, за да може човек да има психическата нагласа и правилното очакване какво му предстои. Давам думата и на вас, освен тези въпроси. Виждам тук Мария Тикюва е вдигнала ръка, не знам конкретно за да зададе въпрос. Да. Ало, здравейте, чувате ли ме? Да, чуваме ви. Здравейте, професор Митевска, доцент Кръстева. Мога ли да ви попитам един абсолютно конкретен въпрос? Защото понеже гледам, ще можете, убедена съм. Гледам, че има магистратура военна психология в София. Да. Така, искам да ви попитам, държавният апарат, държавната система осигурява ли работа? След тази магистратура ли? Да, в държавната система ми е конкретната и директната мисъл. Това е магистратура, която наистина е много добра. Тя е военна психология в сигурността и отбраната. Конкретно е насочена магистратурата. Аз съм запозната с нея, защото съм я акредитирала. Много е добра и като цяло или колеги от системата я завършат, или в последствие това се явява добър атестат за всеки един, който кандидатства в тази система. Но държавата, примерно както е в системата на МВР, нали, системата вкарва във вас и след това ви осигурява място. Да разбирам, че държавата не осигурява място. Това е малко въпрос в страни от кризисната психология. Тук ви се отговори, нали, че това е добър атестат, но следва да се провери вашата пригодност ли, как да го нарека.
Има си Да, проверка. може да кандидатствате, естествено, има си варианти, в които който има такава магистратура е предпочетен, но това е вече съгласно възможностите за, естествено, професионална кариера в структурите за сигурност и отбрана. Да, защото така съм си насочена и затова задавам, нали, абсолютно Добре. директен въпрос. Препоръчвам вие, ще ви Имаме хареса. още една вдигната ръка. Благодаря. Да разчета името до край. Йорданка ли сте вие? Да, аз съм Йорданка. Бих искала да попитам как обстановката в аспекта на психологията се адаптира спрямо децата и как преживяват те една, примерно, бойна обстановка. Както сме запознати, наскоро имаше война между Украйна и Русия. Тя си продължава тази война. Да. Така. Сега, това дали ще го наречем специална военна операция, конфликт и така нататък, няма да влизам в геополитически разсъждения. Да. Искам да ви кажа, че съвременните военни конфликти, мили млади хора, които са от края на 20 век, вие сте достатъчно млади, но съвременните военни конфликти започнаха края на 80-90-те години с първите такива в Виетнам, в Камбоджа, после бившата Югославска република. След това знаете мисиите, в които България участва, Ирак, Афганистан, Сирия, в момента Украйна и така нататък. Имат изключително засилен негативен характер върху местното население. За съжаление, всички анализи сочат, че съвременните военни конфликти не се водят на изнесени фронтове извън населените места, градове и села, както това е било по времето на Първата и Втората световна война. Всички сте учили по история. Вече всички военни конфликти се водят на територията на градове, там където местното население е основната жертва, за съжаление. И което е още по-тежко, жените, децата и възрастните хора, т.е. половината от човечество, са пряко и най-силно засегнати от всички военни конфликти. Така че, за съжаление, ефектите в момента на войната и нещо друго, което е много тежко, но трябва да го кажа, в момента всякакви форми на насилие, сексуална експлоатация, тормоз, трафик на хора и други такива грозни дейности, не искам да ги споменавам, защото наистина са много неприятни. В момента се използват като стратегия на войната, като тактика на войната, защото по този начин, заедно с така наречените психологически информационни операции, много лесно един народ се демобилизира, много лесно се отнема достоинството на един народ и основно, за съжаление, тези нежелани, нехуманни актове на човешко отношение са насочени към деца и към жени. Така че ние от най-потърпевши, за съжаление, са децата, много от тях вече и сираци, за съжаление, за които естествено това е една травма, която може да остане и в повече случаи остава за цял живот, особено когато те по някакъв начин не се ресоциализират и, за съжаление, могат да израстват едни абсолютно гневни, агресивни, нездрави личности и, за съжаление, бъдещи престъпници. Още един въпрос имам, който е насочен отново към децата и как те да бъдат подготвени. Тъй като съм студент последна година, начална и предучилищна педагогика и наблюдавам доста това отблизо, как децата реагират в такава обстановка. За тях по-важно е игрите, да не са толкова запознати с външната обстановка, но малко или много да са в тази среда. Вижте се, да, въпросът ви е резонен, но тук е много специфично дали говорим за ситуация, в която има преки и директни бойни действия или просто някъде по телевизията дават нещо. Естествено, че тук е главната роля на родителите по какъв начин евентуално ще обяснят ситуацията или по какъв начин детето ще разбере какво преживяват семейството. Но така или иначе страхът като емоция, която много трудно може да бъде контролирана при такива ситуации, свързани с война и с заплаха, може да бъде скрита. Така че детето разбира. Въпросът е, че когато с него не се общува, не се комуникира или се крие, то се изгражда за себе си, за съжаление, много крива представа, много често, когато няма нищо общо с действителността, защото той е с много по-малък когнитивен до този момент запас и естествено за него е важно мама и тати, семейството да са добре, той да си има, да кажем, неговата безопасна среда и така нататък. Така че тук до голяма степен деца, които са обект
за съжаление, и в момента продължават такива събития в Близкия изток, трябва наистина, как да кажа, да има специална закрила от страна на държавата или ако щете от международна специална закрила, свързана с международното хуманитарно право. Другото, казах, до голяма степен е отговорност на родителите, по какъв начин те ще се постараят да осигурят тази безопасна среда за детето, защото, както казах, травмите понякога в стремежа си за физическо оцеляване пропускаме психологическите последици и в последствие вече излизат, нали, на един по-късен етап в тинейджърска или в ранна младежка възраст, където малко може да бъде трудно да се справим и да ги полекуваме. Благодаря ви и да споделя само, че от стажанската практика, на която бях, забелязвам колко важно е родителското обяснение и разговорите с децата. Сърдечно Винаги. благодаря. Оля? Да, понеже сега дигнаха се ръце и тук имаме един такъв въпрос в чата. Как да постъпим при близък, който преминава от депресия към посттравматично стресово разстройство? Това е много конкретно и в същото време отдалечено. Как да постъпим? Мога да дам така няколко съвета. Всички сме преживявали или с наши близки, или с приятели такава ситуация. За съжаление, тук най-важният ресурс е самата готовност на личността да се справи и да излезе от това състояние, в което се намира. Но ако сме допуснали вече депресивно състояние, което не желаем да лекуваме, повярвайте ми, ако не се убеди тази личност, ако човека без значение, защото може да има най-различни методи и похвати, които да работят. Може да стане с говорене, с търпение, с любов, може да стане и понякога с малко по-агресивно поведение, с тип манипулирана заплаха, с цел да изкараме човека от това състояние, в което е изпаднал. Но докато човека не осъзнае, че има проблем и не пожелае да потърси помощ или да приеме предложената му осигурена помощ, не искам да ви обесърчавам, почти нищо не може да се случи. Насила няма как да помогнем, ако човека, който преживява подобно състояние, не осъзнае, че има нужда от помощ, да я пожелае, да я приеме и съответно, естествено, последствие да изпълнява препоръките на специалисти, на психотерапевтична помощ, на психоаналитик или каквото е необходимо, защото понякога се стига и до психиатрията. Но така или иначе, това е най-вече готовността и личният ресурс на всеки един да осъзнае, че това, което му се случва, не е добро и може да му бъде помогнато и да се довери. Съветвам наистина с много разговори, много търпение, много любов, случват се нещата, но никой не може да ви даде точна рецепта за това нещо. И вече тук Йоана Бояджиева държи ръка от едно известно време. Ако още е на линия, да заповяда. Здравейте, професор Митевска. Искам първо да ви благодаря, защото аз бях при вас на курса по екстремална психология. Беше много интересно и сега с голям интерес слушах това, което полковник Атанасова ни презентира и въобще всички опит, който тя сподели. Моят въпрос е насочен, тъй като в началото започнахме с това, как е една от малкото дами и то добре изглеждаща жена на толкова висок чин в иерархията, в държавната структура. Бих искала, моят въпрос е в тази насока, ако може да ни разкаже малко повече за предизвикателствата, за нейния опит, чисто от женска гледна точка, дали някога сте изпитвали отношение по-различно във връзка с това, че сте от представител на нежния пол, въпреки че сте се доказала. Въобще, чисто кариерно, просто ми е интересно, тъй като сте се реализирала толкова добре в тази нетипично женска професия, просто да споделите още малко опит с нас в тази насока. Благодаря ви. Със риск да не бъда досадна за аудиторията, да, разбира се, мога да споделя много неща за себе си, защото вече съм повече от 30 години в армията. Както споменах, наистина се гордея, че съм от първите жени, което беше един голям експеримент, както тогава за българската армия, така и за всички нас, момичета на по 18-19 години, които станахме част от българската армия. Да, имахме много големи предизвикателства, но най-важното, с което се борихме в началото и с което все още продължаваме да се борим, въпреки
всички от тези добри неща, които се случват толкова години и в България, и в българската армия относно равнопоставеността на жените и мъжете. Това е голямото недоверие към нас. Като една чисто мъжка професия, стереотипите, свързани с пола, продължават да съществуват не само в нашето общество, и в много други общества, понеже другата ми част от моята експертиза, в която работя, аз съм съветник по равнопоставеност на половите и съм бях и национален делегат на България в Комитета по равнопоставеност на половите в НАТО и работех в Брюксел и сега работим в тая насока. И в момента обучение по равнопоставеност на половите се предлага навсякъде във всички военни академии, точно с опция превенция на всякакви форми на дискриминация, на тормоз на работното място, равен шанс, равен достъп на всички, защото това е един много дълъг процес, през който преминахме и който аз в 99% съм преживяла от първо лице единствено число. Недоверието на колегите мъже, че ще се справиш и че имаш потенциала да се справиш. Това обаче се преодолява с много труд и пак труд. Нищо друго не ме прави по-спокойна и по-така щастлива да си лягам вечер с чиста съвест от това, че съм се трудила достойно. И това ми дава така в момента самочувствието наистина да презентирам моята професия и да работя с колегите във всяка една среда и да знам къде ми е мястото. Като всяка една професия, армията си има различни специалности. Аз съм добра в една насока, колегите в друга насока, но ние сме екип. И когато всеки познава другия и позволи на другия да покаже добрите си качества и да работим заедно, можем само да мултиплицираме ефекта на нашата съвместна дейност, естествено да постигнем по-голям резултат. Но това всичкото е свързано с много години на търпение, на много сълзи, няма да кривя, на много, ако щете, обиди, недоверие, такива ситуации свързани с позитивна дискриминация, т.е. това може за жените, пък това може само за мъжете и така нататък, защото все пак хората и средата, в която работим, е много иерархична и структурирана и това бавното растение от лейтенант до полковник си минава през всички тези посоки. Но казвам, когато човек вярва и намери своето място, както аз изключително си харесвам работата и като офицер, и като преподавател във военният университет, и когато си достоен и знаеш кой си, не се страхуваш да кажеш, когато не си компетентен, да попиташ, когато не знаеш, защото това са нормални неща. Ние не сме всезнаещи и всеможещи. Нещата се случват с времето. Да, е малко повече време, изисква повече усилия, защото ние сме 24/7 на разположение. Понякога е наистина много тежко, много изнемогващо, но когато си свършиш работата, когато екипа са ти живи и здрави и хората са добре, имаш тук едно голямо удовлетворение, което ти стига и това е отговор на всички усилия и безсънни нощи и това, което си похарчил като време, енергия, пари, остава на задния план, когато всичко е наред и хората са ти живи и здрави. Благодаря ви много, полковник Атанасова. Беше много вдъхновяващо и така благодарим на професор Митевска за възможността да се докоснем до вас. Наистина много така заредихте ни с енергия и много въпроси за размисъл повдигнахте, нали? Така всеки един от нас вярвам, че взе нещо. Благодаря ви много. Аз много вдъхновяващо. Благодаря. Дано да съм докоснала всеки да е чул нещо полезно и със сигурност тези неща повечето си ги знаете, защото имате прекрасни преподаватели. Живот и здраве по-нататък, с удоволствие ще дойда и до Пловдив за среща на живо. Такава ми беше първоначалната идея, но аз допреди малко имах часове. Така че благодаря ви за хубавите така интересни въпроси, за това, че останахте с нас и с професор Митевска. Прекрасна инициатива още веднъж. С удоволствие мога да дойда и да разкажа още много други неща, защото един час нормално от вашето време така не стига за изключително богатите дебри на психологията, която докосва всеки един човек. Да, всъщност това е прекрасна идея. Първоначално и даже инициаторите бяха от курса на Йоана. Тази дисциплина екстремална психология не води такива стъпки, каквито показа полковник Кръстева. По-скоро беше задълбочена в личността, личностни кризи, нали? А пък сега от първо лице и за военни действия може да зададем въпроси.
и да получим отговор точно от експерт. Йоана, също тук виждам благодаря и аз благодаря в чата. Виждам обаче Йоанка Славкова дига пак ръка. Да, тук също бих добавила как децата, по-точно тези, които са в детска градина, реагират на външната обстановка, а именно, че те са толкова уязвими, толкова крехка е детската психологическа система, че в училище или в детска градина е необходимо да се обяснява също както в институцията на образованието, така и в семейната среда. Тоест, взаимосвързано е родителски аспект, учители, деца, ученици. Благодаря ви, че отделихте от вашето време за нас. Да, макар и по-далечна да е моята специалност, която изучавам, беше полезно, тъй като работим с деца, а именно те, които са най-уязвимата група, можем да им бъдем полезни в някакъв аспект. Ами за съжаление, само да ви довърша така мисълта, децата в момента също са подложени на изключително противоречиви послания, както от страна, да кажем, на образованието, което имат, от страна на семейната среда, училищната, случайната среда. Тези деца в момента, които са вече представители, малките деца, говоря на алфа поколението, т.е. родени след 2015 така нататък, те са абсолютно различно поколение. Те обаче се отглеждат от родители, които са като хеликоптери върху тях. Нали, това е така поколенческата теория, предполагам, че сте чували, запознати с тях за Хикс, Z, алфа и така нататък. Така че те обаче до така степен обгрижвани, до така степен протектирани, че те не могат да изградят собствени умения за оцеляване, собствени умения, ако щете, за комуникация, защото те до голяма степен, за съжаление, са, как да кажа, защитавани от родителите си в една плоскост, а в другата крайност деца, които изобщо са лишени от родителска любов, от внимание, дават им се просто ни телефони, ни устройства, които те се забавляват. Там пък вече отиваме към пренасищане на сетива и естествено зависимости от технологични устройства, и децата са вече с изкривявания гръбначни, ако щете, с зрителни нарушения, с изключително комуникационни затруднения при говор, поради това, че те не общуват, което поставя естествено съвсем други предизвикателства. И ако сложим някакви случайни критични фактори, някакви екстремални ситуации в семейството, или скандал, или лоша среда, не дай се Боже и домашно насилие, искам да ви кажа, че нали, това е един много така тежък като цяло феномен в момента в обществото, защото случаите на домашно насилие, включително между партньори към деца, в последните години след COVID-пандемията е изключително висок процента в българското общество. Вие сте свидетели, нали, някои от нещата се споделят и по публичните медии и така нататък, но това е голямо предизвикателство към наистина психологичното здраве и баланс в нашето общество. Така че имате много работа. Напълно съм съгласна с вас. И друго лично, което бих споделила, е като моето поколение, не толкова далечната 2002 сме израснали по един начин. Да. И когато знам как ние сме играели, как сме творили, и сега когато виждам за днешното поколение, разликата е от тук до луната. Така е. Благодаря. За съжаление. Моля. И аз благодаря. Тук пресрочихме времето с 20 на минути, но като знаем, че лично ще дойде полковник Атанасова на място, може би следващия семестър. Аз не се съмнявам, че съм виждала, че тя може да кара кола, независимо къде е кормилото, отляво, отдясно. Така е. И камион, и зил мога да карам, само още танкър не съм карала, но живот и здраве. И самолет не съм излитала още, но все пак затова имаме колеги пилоти. Ма не, има време още. Да.
Да, с удоволствие, живот и здраве. То вие предполагам вече края на май сте на края на семестъра, колеги. Да. Имате после сесия. На всички да ви пожелая успех на сесията. Виждам будни млади хора. Изключително ми е приятно. И по друга линия общувам с Пловдивски университет. Знам, че има прекрасни студенти там. Така че наистина с удоволствие, когато се разберем на време, уважаема, мила професор Митевска, с удоволствие ще дойда лично и ще направим такава дискусия на живо по много теми, защото макар че в онлайн среда пак се случва, но каквото и да си говорим, фейс-то-фейс комуникацията и споделената емоция, информация носи съвсем друг заряд. Така е, да. Действително, аз пак така благодаря от сърце за тази отзивчивост и на всички студенти, които бяха тук. Ого, колко сърца. Правиме и снимки. Може ли една такава снимка с много сърца? Така, че в момент сега да стана аз модерна. Нали така се прави, уважаеми колеги? Да. Нали, Така, така аз се научих, ще пробвам. Да, разбира се, че можем да направим снимка. Следя вашето психологично кафе, откакто професор Митевска ми каза. Виждам и другите лектори, мои колеги, познати, приятели, радвам се за което. Поздравявам ви, прекрасна инициатива, защото младите хора имат нужда наистина от такива добри примери и такава свободна дискусия по най-различни теми. Те са много гъвкави, много отворени са в различни знания. Нека всеки да я вземе неговото и да направи най-доброто за себе си. На психологичното кафе си има конкретни студенти, които се грижат за това да се случват. Също така срещите, Анна Мария виждам и останалите, не знам, ако се светнат и ако нещо дадат знак, също да, ето Анна Мария, други също обещаха, може би имат някакви ангажименти. Разбира се, няма проблем. Да се изявят, но пак така благодаря и се виждаме. Виждаме се на живо. Живот и здраве. Удоволствие. Както казах, само живи, здрави, прекрасни млади хора бъдете, много обичани. Сега ви е времето да правите глупости. Естествено, като е хубаво все пак преди това да помислите до каква степен, нали, каква глупост ще предприемете. Казвам го в кръга на шегата, но естествено човек така върви напред, допускайки понякога грешки, волни или неволни, но въпросът е после да се учим от тях. Бъдете много обичани, много така щастливи, удовлетворени в това, което правите. Прекрасни неща учите. Вярвам, че всеки ще намери и неговото си място, където професионално ще ходи на работа с удоволствие и ще се чувства удовлетворен, защото нашата работа, в случая говоря психологията, виждам тук и други колеги от педагогиката, е да помагаме, да насърчаваме другите, да ги направляваме, което означава много човешка любов и много търпение. Желая ви го от сърце и успех на всички. Благодаря отново. Успех и здраве и за теб и семейството. Благодаря, до скоро. Хубаво лято!